Днес ще ви запозная с една игра. Тя се нарича Fallout New Vegas, която е модифицирана с модове за текстури. Също тя е модифицирана като е добавен тъй наречения мод Project Brazil. Това е един изключително интересен мод, който ви позволява да се разходите в света на подземното постапокалиптично общество, където вие можете да се срещнете с много различни хора, които са изпаднали в ситуация близка до вашата. Но аз искам първоначално да ви запозная с едно от допълнителните издания на Fallout New Vegas, тъй нареченото допълнение DLC, което също е изключително интересно. За да ви покажа играта добре, ще използвам чита за безсмъртие, който също помага при много неща. Да, както виждате, в момента се намирам в тъй наречения каньон Сион. Той е изключително интересен каньон. Сега трябва да се отворя пип-боя. И на пип-боя мога да ви покажа квестовете, които съм започнал. Rite of Passage. Това е квест, в който вие трябва да възстановите, да върнете на вожда на племето една лапа. Важното в случая е, че той ви даде опияти, с които вие можете да които ви дават различни ефекти върху вашата, най-вече върху дават влияние върху вашето възприятие и също различните атрибути на героя. Да. Сега не знам дали аз първоначално се занимавам с този квест или с някои от другите квестове. River Monsters. Това е квест, който се занимава с унищожаването на Яогуай. Яогуай са мутиралите мечки, които се намират в каньона Сион. Да. Сега не можем да намерим точно къде се намират те, когато видим на картата. На World Map. Наречената експлоативна карта на света. Яогуай. Да, в момента не можем да пътуваме, защото трябва да изпълним основният квест. Тъй като в момента ми е изключително трудно да разбера как съм попаднал на това място, ще се опитам да продължа надолу. Да, както виждате, това е едно изключително интересно място, каньонът Сион, който е много красив и е запазен след войната, почти непокътнат, като хората, които са успяли да останат живи след войната от 2077 година, са се заселили тук, като първоначално те са били в пещерите. Били са в пещерите и от пещерите са създали те наречената цивилизация на племенната цивилизация, която е почти връщане към първобитно общинния строй. Както виждате, те не разполагат с почти никаква технология. В момента това е моят спътник, който аз в момента искам да разговарям. Да, мога да разговарям с спътника си. Толкова точно така. I do. A fine husband and 3 children. I miss them each day, but I take comfort in knowing they are safe. Да, както виждате, до известна степен английски език се е запазил
When we learned that Salt Upon Wounds had defiled Zion with his presence, Daniel ordered the children, the Виждате, old, че and the sick за evacuated езика, from the който town. говорят, My който husband използват volunteered и to lead the думите, hunters които that се went with them for употребяват protection. заедно с I tried not to наименованията, worry about them. вие можете да But we разберете, have че had no news for всъщност so long, доста and голяма Daniel част seemed sad when I asked him about от it. света, който Sad виждате and в момента, този a little каньон frightened. Сион, е базиран на библейски притчи, които лидера Джошуа Греем разказва на своите племена. Perhaps he will. Племето Dead Horses, няма нужда да го превеждам, се занимава се война с другото племе. Племето White Legs. Сега ще помоля Waking Cloud да поговори за племето и историята на племето си. Ето виждате, че до известна степен това, което се е случило в от устата на Джошуа Греем, бива представено като божествено наказание за греховете на човечеството. I do not know how long even he can protect us, though. Да. Have you not heard of the god of the New Canaanites? New Canaanites. Може би се е получила някаква грешка в превода или в произношението, защото това трябва да е Ханаан. Всъщност е Канаан. His caves are forbidden to us. Those who seek them out are taken from us. Perhaps you do not fully understand the New Canaanites. I have seen the Father's images. His holy bride and holy son were given unto the world to save it. They dwelt in the caverns of the mountains, caverns which can still be seen today. The people sinned against him and were punished with the end that came in fire and the loss of the holy tongue. Only the New Canaanites. Не знам защо, но това, което Waking Cloud разказва, напомня на филма на Франсис Форд Копола, който е базиран върху Into the Darkness на Джозеф Конрад. He is war chief of the White Legs and the worst butcher of them all. The tribes he has crushed are many. The warriors he has slain, countless. Then I will look forward to our next speaking. Да, именно в тази пещера трябва да отида. Може и да. Да. Сега в момента не мога да пътувам. Опцията Fast Travel не функционира. И най-важното нещо, което трябва да направя, да реша квеста. Working. Да, точно така. Сега в момента трябва да отида в... Аз съм създал друг квест, това е една от грешки, създал друг квест. Не мога да отида в другия квест, преди съм минал Rite of Passage. Тоест ритуал на преминаването, на навлизането в племето. Трябва да бъда прият в племето, те да ми се доверят. Daniel
says that most people outside the valley do not keep to the Father's ways. Perhaps when you Ето, leave, да, you will carry his word. нейният съпруг всъщност разказва, че повечето хора не спазват правилата на новия Канаан и това е една от причините според митологията на тези хора да се случи големият апокалипсис. Сега ще поговоря отново с някой от тях, ако такава опция би предоставена. Не. Такава опция не ми е предоставена. Някъде наблизо трябва да се намеря място, което търсим. Да, вече сме на друго място. Добре, явно няма да се получи с този квест. Затова аз ще запазя своя сейф. И след това възнамерявам да ви покажа и другият и допълнението, което е мод. Мод, който е толкова добре направен, че бил разпознат даже от Bethesda, създателите на играта. Влизаме в света на Волт 18. Волт, който се намира някъде около новата Калифорнийска република и Аризона. Тук това е света на Волт 18. Като цяло трябва да... Тъй като тук повечето хора са млади, т.е. хората... По-голямата част от жителите на този Волт са всъщност хора около между 13 и 25 години. Те биват ръководени от старейшините на рода и тъй наречен Overseer, който е с почти диктаторски правомощия, почти абсолютни правомощия. Почти абсолютни правомощия продължава лидера на този Волт, като характерното за него в този случай, за Волт 18, е, че той бива основната цел на негова цел е да бързото запазване на рода и размножаването, т.е. населването на новият свят, новият постапокалиптичен свят. Тук мога да ви задъприк в клиниката. Както виждате, неприятен език. Този човек всъщност е изключително ядосан, защото в първият квест на играта аз не успях да му подам както трябва топката и той си изчупи капачката на крака. Не знам, при положение с доста силно щупена и оклузена капачка на крака, как стои прав. Didn't mean to? Didn't mean to? I don't give a shit if you meant to give me a bear hug, you fuck up. My career in sports is over now. Кариерата му е приключена и начинът, по който се държи с мен ме навежда на мисълта, че това е едно хубаво нещо, което се е случило с него. I'm not
forgiving you, asshole. Ето виж, не ми прощават. Thanks for visiting. Виждате, че никой не иска да ми прости. I really need something for the pain. Maybe I could brew something myself. Да. Клиниката, както видите, е изключително добре запазена. Като цяло, целият Волт е много добре запазен. Тук виждате малко някакъв вид лека пропаганда от нов тип. Тоест, те наричат постмодерна пропаганда. За постмодерната пропаганда е характерно, че тя използва минималистичния стил в изкуството, в изобразителното изкуство, но похватите на Едвард Бернайс. В момента ми е малко трудно да се ориентирам точно къде трябва да отида, но моята цел е в този момент не е да ви показвам, не е да минавам квеста, по-скоро да ви покажа самия свят на проект Бразилия. И проект Бразилия, както виждате, е един изключително добре направен озвучен мод с нови графични подобрения и с менюта, които напълнят първите две игри от поредицата Fallout, когато тя беше на Interplay и Black Isle Studios. Като цяло тя е връщане в миналото към класиката в жанра Fallout 1 и Fallout 2. Да, също като цяло тя не нарушава, е по-близо до Fallout 3, отколкото Fallout New Vegas. Да, търсиме тук. Просто искам да намеря хора, с които да разговарям, за да мога да ви покажа конкретиката на играта, т.е. как е направен света в нея. Както видите, изключително добре запазена машина за Нюка-Кола. Hey. What do you need? Ето видите, има опция за някакъв разговор. Обаче като цяло той не е... Повечето от NPC-тата в играта са не настроени враждебно, в смисъл не желаят да разговарят с вас или са по някакъв начин се държат с поведение характерно за младите хора, които не искат да спазват правилата. Да, туалетните в случая не са толкова интересни. Тук има интересен човек. Да, кой е той? Бъди. Бъди явно... Да, хубаво. Тук проведохме нещо като опит за разговор. След това мога да ви покажа другата част от Волта. Не знам дали Волт трябва да го провеждам като пещера. Дали не е жестока грешка да го провеждам като пещера, при положение, че това не е пещера. Виждате много добре колко е красиво направено всичко. Да. Тук е, това е игрището, където се играе американски футбол. Те нарича American Football. Защото това не е футбол, това е си... Те го наричат футбол, това е ръгби. По-скоро трябва да го наричат егбол. Или бол-ег, но не и футбол. Да. Футбол от кракът не играе толкова голяма роля с топката, така допера не е толкова голяма. Ето вижте колко са симпатични дечицата, които живеят в Волта. Те като цяло са добре възпитани. Лабораторията. Не можем да влезем в лабораторията. Това са стълбите. На стълбите могат да ни отведат до някъде, до някое друго място, където ние можем да проверим. Да, явно стълбите ни отведеха към туалетните. Какво има? Другото? Още? Да, нищо по-различно. Да, добре. В такъв случай ще се наложи ще се наложи да се обърна мишката с дясна ръка. Не с дясна, с лява ръка да играя, защото започвам сериозно да се затруднява, макар че аз всъщност през по-голяма част от живота съм работил с дясна ръка. Да, почвам да се лутам с тези стълби. Както виждате, светът е огромен. Самия Волт е огромен, светът отвън е почти необятен. Нямам достъп до асансьора и той изобщо не
Security. Тук да покажа друга. Тук може би стоят някои хора, които са нарушили закона на Overseer. Те е наречения лидер на... Ето, както виждате, аз нямам достатъчно високо ниво наука, Science, за да разбия този терминал. Това се опитам да влеза в офиса на охраната, където може би ще ме чака някой, който ще ми обясни, че не съм на... Не, няма никой. Да, това е офиса на охраната. В офиса... Ето, аз няма да ме пусна там. Това е един от... Да, това кой е всъщност? Арън Гин. Явно не е склонен към разговор и изглежда изключително зает в момента. След това мога да ви покажа. Да. Като цяло не се играе особено лесно с една ръка. След известно време ще направя видео, което не е снимано от телефона, т.е. ще бъде с видео. Ще намеря начин да го заснема с компютърната камера, с слушалките и микрофона, които са ми на лаптопа, от който в момента играя. Тогава като цяло ще работя много по-добре, отколкото в момента. Нека ви покажа какво представлява радиото в играта. Сега ще ви покажа какво представлява радиото. Нека първо да намеря радиото. Много е хубаво Dead радио. Явно това са някакви врагове на новата Калифорнийска република. Защото, както виждате, да, музиката е добра. Тя е най-вероятно едно от най-тежките неща, които са случвали през 60-те и 50-те години в рок жанра, в рокабили. Може и да е по-напред, но ако е по-напред, те са направили грешка, тези самите модери, които са създавали мода, защото в времевото пространство на играта, това се в една алтернативна времева зона, в алтернативно време, света свършва през 50-те години. Т.е. културата е тъпчена едно и също място, технологията се развива. Благодаря ви, клипчето остана прекалено дълго и възнамерявам да го спра. Благодаря ви за вниманието.